без диско. Къде сте? Паза ви, качвайте се. Само вие не сте видели баш къде. Е там вляво, още направо и вляво. Това е голямата сграда. Е това е голямата, да. Тук вляво влизаме. Така, Че да го гледам. пса. Да, къде ти си Отиваме говори. долу с Джон. Правиме какво правиме. Стреляме. След което вие тук трябва да сте 4 човека и да ни чекате. Ще обикаляме малко. След което идваме тук и от тази страна няма откъде доламе. Карай напред и надесно, там трябва да се качим ние. Сега ще ви покажа вие къде трябва да сте. Е тук нагоре и е тук спираме, примерно. Като я качиш горе, само че да не го кантарваме, ама няма значение. Значи ние двамата от тук трябва да се качим от тази стълба. Качваме се тук нагоре. Е тук на този покрив отгоре трябва да са нашите. Е там. Отгоре и тук трябва да има хора да почват да стрелят, да могат да се отдръпнат тия назад, да не ни свалят. Ние докато се качиме тук. Е тук горе. Тук двама ли, трима ли, колко ще може и 4 да стекат цяло. След което ние като се качиме тук, този покрив го заебаваме и се качваме нагоре нея. Всички. 6 човека. Е по тази стълба. Така е тук на тази стълба седиме един тук и един тук. От другата страна, от лево и от десно. Я държим тази стълба. Още вече от моста от другата страна могат да ни стрелят. Повечето пъти идват от другата страна на моста. Обаче е тук може да се седи. Е тук ще има един къде ще седи и ще гледа моста реално. Е тук. Така. Тук също е хубаво да има някой, ама той реално да гледа, нали, за патрулки, за инфо някакво да видим какво става. Дали патрулки, дали горе тук по другите сгради, брат. Ще се катерат. Да. Повечето пъти тази стълба е най-важна да се гледа. Защото тук мога да ръчне в гръб. И хелито къде ще дропне? Хелито мога да дропне тук, мога да дропне отзад, мога да дропне там на дългата права и това трябва да се следи нон-стоп, трябва да го гледам. Некой трябва да седи. Аз ще съм мобилен, не е проблем. Аз ще съм мобилен. Да, трябва да има някой мобилен. И като цяло държат се стълбите и това е. Съм бе, брат. Пуста. Как така? Нямам стрел повече. Пуцам. Добре. Ако няма... Чакай, че се стрелят. Тип може, да. Но 30. А това зарежда ли? Зарежда. Супер. Мога да ни видите, да ни помахате за здраве. Право тук идва. Да не го види сега хеликоптер само, Виждайте се, не минавайте. Минаваме.
Аз там трябва да се кача по стълбите нагоре, нали? С колата. Да. Качва се горе по стълбите, за виж, не сме стъзни. Да. Това Султанче малко пауза бъде, а? Да, бе, не е като другото. И спирачки на толкова дела. А па се кара много приятно. Да. Но да снимаме всички. Ще ви кажем къде да нас препоръка. Шхапас. Хапни, брат. Хайспида само близко. Другата от... Да, два хайспида. Къде си? Едната ще е отдясно. Вижу къде. Таван сме, таван сме. Джо, с тебе нали знаеш къде трябва ходим? Те дори не повярват. Лъжи, лъжи. Даже не берат. Да, шип! Сложиха ни два шипа току-що. Да. Не бе, аз съм Да. мобилен. Ами, тека не мога да съм мобилен. Бегам да му речи, вътре. Хеликоптера. Кой си първо? Че ще монтирам. При кога? Он се Нека казва, номер, добре, аз ще нека отгадам. private номер ми звъни и пита, можеш ли да говориш? Викам, кой си ти, бе? И аз викам, бегам му речен, кой си ти? Той вика, оставя сте. То ще беше много накосан, брат, няма да лъжа. Видех. Идваме. Хеликоптера ще види позициите, брат. Не тук прямо. Бе, Къде сте? база ви, качвайте се. Долу. Хечот на шиляво си. Гости. Хеликоптера, внимавайте. Качвайте се всичките нагоре и се качваме горе. Давайте нагоре по стълбата. Аз съм дясно. И Фани ляво. Let's go. Пазете само хеликоптера. Има насред. Бягай. Добре, точно. Пуша колка. Така, аз отивам да се позиционирам отзаде, вие си гледайте стълбите, Джо е мобилен и така. Да, нямаме рейндж. Не, 2000 патрони, няма рейндж. Тук на патрулките в гумите, брат. До сега две нямат го. Трябват ли ви жилетки в мене много? Аз имам 16. Ми раздай, ако искаш. Елате. Защо? Маля, размаза готова на мост. 1 hour later. За работа, кофти. Трябва с полиция, ако имаш бърза работа, не се прави. Да. Хеликоптера пак е спред. Затъмнени. Мазерати. Абе, вижда просто тъпа. Защо не служи колона по средата, бе, букук? Я своя колонката, верно. Че веро Слушай ли слушате, бе? Продължава да се снишава по-бавно и по-бавно към мене. И сега пак се издигна. Не, нямаш. Почти до него ти е. Почти още малко трябва да слезе. Врати. Чуди. Сега, спрете. Аз за да няма подозрение, че съм стек, затова стрелям. Хелп! Стига, стоп! Целина, много от себе. Значи и ако го хванем двата тека, може и да го заривим във въздуха. Не, абсурд. Смисъл. Джонка да не те си чупат, батко. брат, такива глави раздам, че нямаше пръст.
Силно бе, брат. Браво. One eternity later. Че ще не изнесат след това. Добре. Не, аз говоря като тръгне да каца. Тръгнали да каца фокус на шофьора, ако можете, бе, брат. Дали шофьора... Да бе, знам. Дали шофьора, дали хелито, той не е също. По-добре шофьора Ай, това много. също. И отива много нависоко. Май се подготвят. Снижава леко. Снижава. Дропа. Много бързо се Дропа. Не, просто снижава. Какво стана? Той там, моля да Прикрива касне се зад отзад. това. Може ли да каснем там някъде, да? Тегнеш стълбата? Не може, няма смисъл. Добре. Къде е хеликоптер? Пред тебе. Това къде свети червено? Не, аз не го виждам. Пред тебе, зад това. Ясно, разбрах. За тия двете... Идва! Идва. Двама на моите стълба. Падна от хеликоптера, уби го. Живейте. Гледай стълба, Идвам там да ви гледам. помагам. Тебе. Джон падна. Съм. Играйте стълби, хеликоптера е дед. Играйте стълби, Джон падна. Добре. Всички са дед. Двама долу. Браво. Още двама долу. тук. Четиримата. Някой с мене. Чакай с тебе си. Майка и патрони с мъжа, аз ги имам заедно. Не падаш, къде учиш? Някой с мене. Нали е на малко барака? Вътре. Виж ме къде съм, двама съм. перфектно. Дей, двама са там. Перфектно, аз съм на райт. Няма да го очакват. Няма никой тук. Добре, аз държа да Те ми са се тръгнат точно на помощ. входа. Така, дръж точно там. Взете Точно ме. там ми трябва да държиш. Само там дръж. Държа мощ. Само това ми трябва, да. Влизай в бараката ли бе? Не съм влезнал, обаче не чувам никой. То не се чуе нищо, те знаеш колко време стояха без да мърдат вътре. Къде? Ако ме набият, някой пази ли ме? Пред той съм всички. И аз паднах, брат, при тебе. Перфектно. Искаш и да тестваме дали има някой бараката. Претърси съм го, Тонка, претърси съм ги Ай. всички. Добре бе, за всеки случай. Спокойно. Добре с стек, бе. Майка му да е ба. 2000 years later. Това пистолет ли стреля бе? Да, това беше пистолет. Значи са на карабина. Аз да не би да ги целя, затова така да ме стреля, добре. Виж ги бе, нали това ти казвам, аз чувам как ги целиш бе. Го цели. Па. Не знам, аз чувам да целите пък. Мале, колко е прост. Оле, мамо, как му върза? Жив ли си? Леле. Добре, виж. И оттам не се вижда, и там бях. Не. Оле, що своя жилетка? Ела, видиш ли полицая с карабината по него фокус, не по другия. Кореш на Хенри. Да, и стреля там. Малко по-надолу. Видиш? Малко по-надолу. Видиш? О, глава. Уби го. Умря. Чакай, кой умря? Не знам кой. Бела, слизай по стълбата, слизай. Бела, слизай. Аз първи ще мина. Готови ли сте? Чакай. Не. Мога да сляза от... Слез отзад, ако искаш ръчнете с веждатели, да знам. Аз се качвам, леко. Дръжме Качвай се, да. Пистолет, бе, давай, бе. Долу. Долу. Чак хелито. Или знаеш какво, закарай ме до болница, аре.